Казваш ли ми какво е това или какво? Само невероятния машина на времето и това е много важно. Готино! Да, наистина е готин. Нали, Никнак? Видях по-добре. О, хайде, Никнак. Може ли да пече хляб? Не. Може ли да бе дъхи? Не. Да ми чини? Не. Да пътува през... Това се опитвах да ти кажа! Както казвах. Какво го направи? Можеш ли да ми кажеш какво става? Никнак бива моя машина на времето! Защо да си прекалено занят да ни лекционираш? О, това е смешно! Какво къща на Шунков правиш тук? Аз дойдох тук, за да ви кажа кой ден идва. Кой ден? Да ме донесете утре! Благодаря ти, Никнак. Ти си сипа всичко. Наистина ли? Чакай, ние сме Опрандов. Чакай малко, не беше ли току-що горе? Аз си чак, добре? Никнак, какво си мислиш, че правиш? Защо аз? Ти унищожаваш пространствено времевия континуум. Каза човека, който се суховал и дизайна през 2001! Ти можеш ли да ни върнеш обратно в настоящето? Наистина, кой може да ми каже между красния плакат и плаката на Спонж Боб? Скетчултун ще се върне. За още ник скетчул и скетчултунц, отиди в YouTube и Tumblr.